السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सहाबा के जिक्र में आज मैं за разказах за последователите. Днес се разказвам за двама последователи на пророка. Хазрат Абу Саид Малик Рабия бин Сади, Хазрат Малик бин Рабия за своя куният кратко име Абу Саид. Някои разказаха, че Билал бин Рабия неговото име. Той беше от племе Хазрач, едно колон. Хазрат Абу Саид бин Малик бин Рабия беше накратък, не беше много висок. Неговите в кога стана стар, той стана сляп и неговата брада беше много гъста. И по времето на Мавия той почина и беше 75 годишен. В битката Бадър той участвал с другите последователи и той накрая е починал всичките другите последователи. Хазрат Абу Саид в битката Бадър, Охуд и в Хандак и в другите битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И в битката и в победата на Мека той имаше знаме за племе Бану Сада. Хазрат Саад бин Саад каза, че Хазрат Абу Саид Сади на пророка саллаллаху алейхи ва саллям поканил на сватбата си. В този ден неговата жена тя служеше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и тя беше булка. С много особен начин те правиха сватба и булката раздаваше храна и готвеше храна и раздаваше. За Саад каза, ти знаеш, той пита въпрос, че какво дадоха за пиене на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той е в една и той формите слагала в вода и след това правили шербет и това даде на пророка. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям няколко дойдоха някога пленници. Той гледа, че една жена плаче. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал, че защо плачеш? Тя каза, че той в мен и в моя син че продал на Абу Бану Убайс и така ние разделихме. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям извикал на главата на този пленник
Това беше Бану Абу Саид Асади. Той пита дали ти си разведил на двама, че той каза, че той беше Куц и дете и тя нямаше сила да помогне на своя син. Затова аз продадох в Бану Абас. Пророк саллаллаху каза, че отива и докари обратно това дете. Тогава Абу Саид отиде и се докара това дете и се върна това дете на майка му. Пророк саллаллаху каза, дали тя има сила или не, но майка да не дадете болка на майка заради нейното дете, особено когато тя е в пленник. Един път пророк саллаллаху прави закони и за камили, че да тичат и камилата на Асад победи на всичките други и неговия кон Абу Саид Сади беше, яздеше и това също победи на другите. Хазрат Сахал каза, че когато Абу Саид разилата ранhu, неговия син Мунзир бин Аби Саид се роди. Докараха на него при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сложил на това дете на своята крака. Тогава Абу Саид седна. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям започна да работи нещо и отиде там. Аз Абу Саид каза, той започна да работи някаква друга работа. И хората хванаха на Мунзир от неговата крака. Когато пророк се освободи и пита къде е детето, аз Абу Саид каза, че е пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Ние изпратихме на него дома. Пророк се пита какво име дадохте на него. Абу Саид каза, че това име дадохме. Той каза не, неговото име ще бъде Мунзир. Тогава пророк се рекал неговото име Мунзир. Хората, които тълкуват, затова пророк се дал на това дете името Мунзир, че един кузен от Абу Саид беше Мунзир, който стана мъченик в мястото на Бере Мойна. Затова пророк се даде това име и че той да стане добро дете като войчо си. Хазрат Сулейман бин Ясар каза, че преди Усман да стане мъченик, Хазрат Убайд Сади, той стана сляп. Той казваше, благодарим се на Бога, че кой на мен, че аз мога да гледах във времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и всички баракат гледах и когато имам това изпитание, след това изчезва моята, че да не гледам това раздор. Усман бин Убайдулlah, който беше един свободен роб на Хазрат Абу Сади, така Ибн Умар, Хазрат Абу Хурайра, Хазрат Абу Катада и Хазрат Абу Саид Сади гледах. Тези хора при нас преминаваха, че ние учихме няколко неща и те се сетиха една мризма от нас, които правят тази хубава мризма от дома. Марван бин Ал-Хакам, Хазрат Абу Зубайр Сади, той правеше главен да събира седека. Хазрат Абу Саид Сади, когато отиваше на врата, сядеше на своя камила и даваше всичките неща на него. И най-после, който даваше на него, това беше, че това е от твоите пари. Хазрат Абу Саид един път той раздаваше закат и всичко, което той
беше раздаде всичко даде, когато се върнал дома и заспал. Той гледа, че една земя е в главата му. Той веднага се стана и пита, че или на жена, или на има ли нещо, което не съм раздадох? Тя каза не. Абу Саид каза, че защо стана така, че земята дойде и в моята глава стана. Има нещо, което, когато тя гледа, тя каза да, че една въже, с който камила може да хванете, то също даде това въже на бедните. Бог на тези последователи, правейки на тях в най-добрите място на страха от Бога, и за те починяваха на Корана, и за това Бог им напътстваше към правия път. Умар бин Разия, той пише от своя баща, няколко млади за Хазрат Абу Саид Ансар Сади, че питаха, че какви са атрибутите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, че аз слушах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че от Ансар, от всичките племена, най-хубави са семействата на Бану Наджар, и след това Бану Ашар, след това Бану Харас бин Хазрач, след това Бану Сада. И във всичките семейства на Ансар има добрина. И добрина, Хазрат Абу Саид каза, че ако щеше да вярвам, че това истината е, че започвам от Бану Сада. Муслим Мауд разияллаху та'ала анху на едно място за историята каза, когато поедиха Арабия и ислам разпространяваше, една жена от Кинза племе, тя беше Асма или Мумена, тя бинте Джон също казваха на нея, неговия брат, нейният брат Усман. И той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям като глава на своя племе, и той също каза, че той иска, че неговата сестра да се жени с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И той също помоли на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че тя беше първо, тя сега е разведена, тя е много умна, да се женете с нея. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям правеше единни племената. Той приел неговата молба и каза, че 12 окея сребро ще правим. Той каза, че ние сме богати. Това мехер е малък, сестра е малък. Пророк съвсем каза, повече не дадох за своята жена и нито на своята дъщеря. Тогава правиха ника и той се помоли на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, изпрати някой, че докарайте своята жена. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Саид каза, че ти отивай. Той отиде там, Джония докара на него в своята къща. Абу Саид каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че те правят хиджаб. И така тя пита другите неща, които той разказа всичките. И така се яздайки на камиле докара в Медина. И там в една къща, там бяха други дървета на фурми. И с тази жена, и някой жена също дойде с нея. А муслима отказа, как в нашите страни някой жена изпратиха. Сега няма това традиция, но в че тя да няма проблеми. Защо тази жена, която беше или нейният брат помоли на пророка със стана ника, тя беше много красива и жените, че да гледат жените и другите жени в мехелла или другите. И когато булката идва, другите жени отиват и от Медина жените отидаха да гледат,
че тя е много красива и някой жена учи на нея, че първия ден да правиш хубаво, когато пророк сърсъм ще дойде при теб. Ти казвай, че търся обежище от Аллах против вас и тогава той ще повече ще обича на теб. Ако това не е от тази жена, че някой измамник от своя жена или някой друг човек е правил това лошо нещо, кога пророк саллаллаху знаел, че тя е дошла, той отиде в тази къща, която беше за нея. В традициите пише, когато пророк саллаллаху отиде при нея и каза на нея, че дай себе си на мен, че дали една кралица даде себе си на един обикновен човек, тогава пророк саллаллаху мислейки това, че тя се страхува, постави своята ръка на нея. Той постави своята ръка на нея. Тя каза, аз търся от теб обежище на Бога срещу теб. Пророк, слушайки на името на Бога, и той има уважение към Бога, името на Бога, затова пророк съвсем веднага каза, че ти търсиш на много голямо нещо и търсиш, че той е голям, затова приемам твоята молба. Тогава пророк саллаллаху се излиза от там и каза, че Абу Саид, дай на нея 2 чашафи и се върни на нея при семейството й. И освен мехер и като добрина, той даде на нея 2 чашафи, тише в под заповедите на Корана. Помежду си вършете добрини помежду си, затова пророк съвсем повече даде на нея. А муслимът пише за тези жени, на които няма връзка с нея и да даде талак, Абу Саид, той се върна на нея от дома и времето и много имаха болка. И ако тя казваше, че аз съм лоша жена, тя също каза, че някои жени казаха на мен, че когато пророк саллаллаху дойде при теб, ти да отиде далече и покажи омраза и така той ще се струва от теб. Не знам това стана ли друго. Тя показва своята омраза към пророка и пророк саллаллаху отдалечава от нея и така изпрати на нея обратно. Те, които обвиняват на пророка саллаллаху за неговите жени, че той наузбилна, че харесва се красивите жени, тази цялата случка, той е много хубав отговор за тях. Хазрат Абу Саид каза, че пророк саллаллаху когато търсиха от него, той никога не отказваше. Друго сахаби, Хазрат Абдулла бин Асад, неговото име беше Абдулла, кратко име беше Абу Салама, неговата майка Марра бин Абдул Муталиб беше и той беше брат от и на пророка саллаллаху от и той беше пил мляко от Хазрат Суайба, своята рубина. Затова Мирза Башир Ахмад Сахиб пише в книгата Сират Хатам, Абу Салма бин Абул Асад беше, който беше брат от дойка на пророка саллаллаху и беше от племе Бану Масун и Уме Салма. Тя се ожени с смъртта, неговата смърт с пророка саллаллаху. Хазрат Абдулла бин Асад беше от първите хора, които приеха исляма. Ибн Исаак каза,
че след 10 хора той прие ислама. В началото на ислама той прие ислама. В една традиция пише, че Абдулlah бин Абу Убайда бин Харис, Абу Салма бин Хасад, Аркам бин Абу Аркам и Усман бин Мазун. Те отидоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той пророк саллаллаху алейхи ва саллям покани на тях за исляма и чете Корана. Те приеха исляма и се кълниха, че свидетелстваха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на правия път. Хазрат Абдулла бин Абу Асад, неговата жена, Хазрат Уме Салма, те приселиха към Хабша и се върнаха. Когато се върнаха в Мека, пак се приселиха към Медина. За приселването към Хабша в Сират Хатун Набийин пише, когато мусулманите имаха много болка от противниците си и курейшите дадоха много болка и проблеми, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мусулманите, че те могат да приселват към Хабша и каза, че царят на Хабша е един справедлив и добър човек. Той не е жесток към никого. На английски се Етиопия или Абисина. Той е в Африка и там също е океан Ахмар, червен океан. И в това време в Хабша беше много силна властство на християните и Саре се казваше Наджаши. До сега хората казват дадат тази титла на Саре до Хабша. То имаше връзка с арабите за търговия. През тези дни, в които това Дарул Максум беше главна столица на Хабша. И това е един много хубав град. Оксум през тези дни беше много силния град. И Наджаши негото име, Асама негото беше негото име, който беше много справедлив и много умен бадшах Саре беше. И когато мусулманите имаха много проблеми, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях, че които имат възможността те да приселват към Хабша. Тогава, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям позволи в месец Раджаб 5 Нави 11 мъже и 4 жени приселваха към Хабша. Известни са тези Усман бин Афан и неговата жена Рукайя бинт Расул саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Абдурахман бин Ауф, Зубайр бин Алавам, Абу Зайфа бин Утба, Усман бин Мазун, Муса бин Умер, Абу Салма бин Абу Садр и неговата жена Уме Салма. Това е много хубаво, че в началните приселваните хора те са онези, които са от тези племена, които бяха силни и слабите хора не бяха при тях. Това означава, че онези хора, които имаха много силни семейства, те също имаха толкова проблеми. Друго, че слабите хора, бедните мусулмани, толкова бяха слабите, нямаха възможността да приселват. Когато тези хора, когато тръгваха Бану Шайба и те пристигнаха, когато на място те имаха една лодка за търговия, която беше готова и те с мир се качиха и така тази лодка върви към Хабша. Когато курейшите знаеха, че защо те излязоха от нашите ръце, те отидоха за тях. Когато те пристигнаха до море и лодка се мина, така се върнаха обратно. В Хабша те имаха много мир мусулманите, че те са свободни от проблемите на курейшите. Ибн Исаак каза, когато Абу Салма приселил обратно в Мека, каза на Абу Талиб, че дай убежище на мен. Бану Махзум някои хора отидоха при Абу Талиб и каза, че ти на своя
ти си дал обещание на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, но нашия брат, защо ти да защитаваш на Абу Сада? Абу Талиб каза, той търси обещание от мен. Аз съм учил на него. Аз няма да дам обещание на своя плен. И така Абу Лахаб каза на своите хора на Бану Мазун, че вие давате проблеми на Абу Талиб и говорите с него, или ние да станете да вършат това, или ние ще бъдем с него, докато той да върши своето желание. Тогава тези хора казаха на Абу Лахаб, че на когото ти омразиш, ние изоставим това също. Абу Лахаб той беше против на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, беше приятел на Бану Максум и помагаше. Тогава те изоставиха тази работа. Хазрат Абу Салма за него да хванат на него или да дадат проблеми на него. Абу Талиб гледайки, когато каза, че той вича на, че той спира на другия племен, че той ще помогне на него. Той каза няколко поеми. Той хвали на Абу Лахаб и каза, че помага и на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Но това не действа на неговото сърце и той имаше повече враждебността. Ибн Исхак каза, че Умул Муминин Хазрат Уме Салима разилата анха каза, че когато моя мъж Хазрат Абу Салма приготви своята камила да присели към Медина, и аз и на моя син Абу Салма, ние се качихме на камила и тръгнахме. И някои хора Бану Максум хванаха на нас и казаха, че Уме Салма е нашата дъщеря, няма да изпратим на нея с теб и ти да отиваш с нея в градове. Уме Салма каза, че хора, че хванаха на мен от моя мъж Абу Салма. Другите хора се ядосваха, той казаха, че това е дете на Абу Салма. Няма да оставим на това приятел. Те също хванаха моя син. Жената остана при друго племе и детето хванаха на другото племе. Тя каза, че аз изостана сама. До една година имах тези проблеми. Всеки ден аз плачех на едно място от това. Един ден синовете на моето чичо, един човек, гледа, че аз плача и той имаше милост. Той на моите народа Бану Мугайра каза, че защо давате проблем на тази бедна жена? Вие правихте, изоставяте на нея свободно. Тогава те казаха на мен, отивай при мъжа си. Хазрат Уме Салма каза, и на моя син Бану Аби Асад се върна при мен. Аз приготвих моя камила и с моя син се качих, когато присели към Медина, и никой не беше с мен. Когато мястото Таним пристигна, там Усман бин Абу Талха, тогава той не беше мусулманин. Той приели ислама в 6 хиджри и каза на мен, че о мусулман, къде отиваш? Тя каза, че отивам при моя мъж в Медина. А Усман пита, има ли друго нещо с теб? Тя каза, клянем се в името на Аллах, сама съм, сам това дете и Бог е с мен. Усман каза, че в клянем се в името на Бога, аз ще вървя с теб. Тогава той взе моята камила. А Уме Салма каза, клянем се в името на Бога, в мъжете на арабите толкова добър човек не гледа. Когато пристигнем на някое място, той сядайки на камила отиваше далече от мен.
когато се слязох от камила, той вземайки мястото, нещата от камила и изостави камила до едно камиле и когато идваше време да вървим, така той приготвяше камила и така се яздайки вървих с него, докато пристигнахме в Медина. Аз Усман бин Абу Тала, той гледа в Каба, той каза на мен, че това е мъж е тук, че имайки баракат от Бога, отивай при него. И така той се върна към Мека. Във втория година след пресвърване, когато пророк Сърсърм излиза на битката Ушайра, той прави глава на Абу Салма в Медина. За битката Ушайра пише Мирза Башир Ахмад Сахиб Джамадил Ула, че от Курайшите на Мека, имайки новина, пророк Салам излязъл с една група на мухаджирин и на своя брат Абу Салма бин Абу Садъб той прави на него глава. В тази битка пророк Салам отиде до океана и мукам до място Шера. Там нямаше война, но той с Бану Муздалиж той прави договор, който той прави с Бану Музира. Той прави един договор с тях и се върна така обратно на Медина. Бану Замра бяха тези условия, че Бану Замра, че с мусулманите ще бъдат приятели и срещу мусулманите няма да помагат на враговете. Когато пророк Сърсърм ще вика на тях за помощта на мусулманите, ще идват веднага. Другото той прави договор, че мусулман ще станат мусулмани на Бану Замра и ще помагат на тях. И това договор писаха и те подпишаха за този договор. В книгата Сират Катум не пише, че в битката Охот, който мусулманите имаха проблеми, племената на те имаха повече кураж да стават срещу мусулманите и битката Охот не беше дълга и сахабите бяха ранени и Мухаррам 4 хиджри и веднага пророк Сърсърм в Медина имаше новина, че Тулеха бин Хуайлид глава на племе Асад и негови брат Салма бин Хуайлид. Те приготвят хората си срещу битката срещу пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Слушайки тази новина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям за положението в страна, той знае, че тези новини какви са. Той изпрати 150 последователи и Абу Салма бин Абдул Асад прави, че той ще бъде глава и посвети на тях, че когато много бързо да пристигнете там, преди това, че те да бъдат приготвени, вие да пристигнете там. И Абу Салма и с мълчаливейки, но много бързо мястото Катан, той пристигна Бану Асад, но нямаше битка там. И хората на Бану Асад, гледайки на мусулманите, отидоха тук на там. И Абу Салма остана няколко дни там и се върна така. И много труд беше това. Абу Салма, който той имаше рана от битката Охот, и гледаха, че това пак оживи. И въпреки, че той имаше много проблеми, но това стана след с това. И заради тази рана, който беше брат от дойката си на пророка Сърсърм, той почина. Да чистига неговото и то беше от Бани Заид. В Алабир беше това името на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ал-Ясира даде името на тази кладеница и Абу Салма беше програбен в Медина. Когато Абу Салма почина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той затвори неговите очи и се моли за него, че о мой Бог,
и прощавай на Абу Салма, увеличавай неговото място в рая и неговите хора, които останат след, че ти да бъде помагай на тях и прощавай на него, о моя Бог. В традиция пише, че когато Абу Салма беше много болен, той се моли, че о моя Бог, че най-добрият човек да помага на моето семейство, и Бог приел тази молитва. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям той прави ника с Абу Салма. Синът на Абу Салма каза, че Абу Салма отиде Абу Бакр отиде при Абу Салма, че аз слушах от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това е много красиво и добро за мен тези неща. Онзи човек, който има проблеми, той трябва да казва инна лиллахи ва инна илайхи раджиун, че о моя Бог, за моята болка търся твоите благослови. О моя Бог, давай, бъди милостив с мен. И тогава Бог дава на него неговата милост. Когато Абу Салма стана мъченик, Абу Салма каза, че аз не харесах, но че о моя Бог, че давай някой нощ човек Абу Салма. Тя мисли, че Абу Салма беше най-добрият човек. Той имаше такива атрибути, но аз се молих това. Когато Умме Салма излиза от времето, те пророк със прави ника с нея и прави сватба с нея. Разказвайки тази сватба, Сайбзада Мирза Башир Ахмад пише в книга Сират Хатам Набиин, същата година 4 хиджри в месец Шавал, пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави сватба с Умме Салма. Тя беше от едно много хубаво семейство от Курайшите. И пред това Абу Салма, тя беше неговата жена, който беше много добър последовател на пророка. И той почина същата година, когато в шарията пише, че когато тя излиза от това време, за което е нужно беше за нея, след смъртта на мъжа си, преди това тя не може да прави сватба, когато тя излиза от това време, Умме Салма беше много хубава и хубави атрибути имаше. Абу Бакър мисли, че да прави сватба с нея, но Умме Салма отказа. Най-накрая пророк саллаллаху алейхи ва саллям мисли за себе си за нея, защото че Умме Салма имаше много хубава жена. Тя беше за това, че тя да стане жена на пророка, и тя беше много велика жена. И освен това Абу Салма бин Асад беше брат от двойка на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговите останали, той се обръща внимание на тях. Най-накрая пророк саллаллаху алейхи ва саллям той изпрати и съобщение, че той иска да се вени с него. Първо тя каза, че аз съм стара сега, че не съм да се раждам дете, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям мислеше друго. И най-накрая тя беше готова. И неговия син, бъдейки глава на своя майка, прави сватба с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, както преди разказах. Умме Салма беше много умна жена и много умна и добра жена беше и много преданост имаше и беше от тези хора, които сред заповедите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям се приселиха към Хабша. И най-първо място тя беше в преселването към Медина. Абу Салма можеше да чете. Тя много учеше тези неща на другите жени. Много традиции в книгите на традициите са от Умме Салма. От другите жени тя беше на второ място и в последователите е на 12-то място. Това разказах за последователите. Нека Бог, че да увеличава тяхното място в рая.
И ние също да вършим тези добрини, които те вършиха. Сега аз няколко невидимите джаназе молитва се моля. И след молитвата ще се молим тези джаназе. Първо, Раджа Насир Ахмад Сахиб Насир, който беше мисионер. Той беше мураби сестра и беше назир Слаушат Марказия. 6 юли сутрин 11 часа почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун в клиниката Ерхат. Той беше 80 годишен от 12. Той беше болен от 3 месец. Заради удар в главата той беше само на легло. 7 май 1938 година той се ражда в Бера. Там той завърши основно училище. След това той отиде в Лахор и започва работата. В 1958 той отиде в джамия и стана шахид и стана мисионер. В неговото семейство Ахмади дойде от Раджа Гулам Хайдар Сахиб, който прави бейт в ръцете на втория халиф. И след това той прави бейт на своите родители и с другите братия. Раджа Насир Ахмад Сахиб, неговата баща искаше неговия син да стане мисионер, да изпълнява своето желание. Раджа Сахиб 58 година той попълни формуляр, че ще стане мисионер и неговия голям брат да отиде при Раджа Назир Ахмад Сахиб. Неговия брат каза, мисли, това е много трудна работа и много трябва да трудиш и много задължения има, но той каза на своя брат, аз много мислих, вие да подпишете. Неговия баща беше починал. След това той прави вакф и той отиде в джамия Ахмадия и завършвайки учението си, той отиде да работи като мисионер след джамия. 47 години той служи на джамата в Пакистан в различни места. Като мисионер той работи. И когато Бангладеш и Пакистан бяха едини, източния Пакистан и западния Пакистан, той отиде също в източния Пакистан, в Юганда, Заире, Индонезия. 2 години той също беше учител в джамия Ахмадия, в Садар Анджуман Ахмадия. Беше наиб назир и след това 10 години беше наиб назир Слаушат Марказия. 2 години additional назир Истаната. 2 години additional назир Ишаат. Тоест 12 година той беше на денте. Неговата жена беше козен. Той почина в неговия живот. Той има 3 синове. Раджа Махмуд Ахмад Сахиб тук в Лондон. Раджа Атаул Маннан е мисионер в Калтета Снив Рава. Раджа Мухаммад Акбар той също живее в Англия. Много уповаваше в Бога и се молеше пред Бога. Неговия син каза, когато отиде в Бангладеш, изгарих беше неговата къща. Този огън пристигна до къщите на Ахмадите. Тогава се моли, че о Бог, това е Масия каза, че огън на света Рубин пази на нас от огния. И огния пристигна до къщата и там спира. И така Бог пази къщите на Ахмадите. В проповед в Юганда, когато беше там беше много лошо, защото хората воюваха помежду си, но пак той отиваше за проповед. Там има една случка, един път. Той, когато отиваше проповед, се върнеше до вечерта и може да отива до близките къщи. От Джамат Ислами дойде един човек,
че той мислейки, че вие сте молви от един, той каза, че аз имам една идея и ради, че вземете тази кола и $1150 и джамаат нямаше пари да купи кола, нито Раджа Сахиб имаше пари да купи кола, но той каза, че да, се моли на Бога, че моя Бог изпрати пари да купа тази кола. Те правиха договор. Той се моли се, че да отивам за проповед, така ще има улеснение. Той каза, че много проблеми имах. Няколко дни трябваше да дам тези пари. Той каза, че един ден гледах постата, там пише едно писмо от неговия брат зет от Канада, че той каза, гледах съня през нощта, че вие се нуждаете от $1150. Аз не знам, че защо се нуждаете. И той също изпрати чек за парите. И така има други случки за него, че как Бог приема неговите молитви. Той много рецитираше Корана. Пишете Бог, че на небето и той е в вода. Той е да чете целия Коран. Но колкото беше възможност, той четеше Корана, когато пътуваше във въздуха или във вода. Неговия син, който е мисионер, мураби, и работи във вакалата Сниф Равра, Раджа Атаул Манан. Той каза, че нашия баща винаги посъветваше първо да не правите равни с Бога, друго, че винаги да бъдете свързани с халифа. И също той подчинява се тези две неща. Уважаваше на своите родители. Неговата сестра пише, че моята майка толкова подчиняваше на моята майка. Тя казваше много пъти на него, че той така слушаше на него, че първия път той слуша на него. Нито не казваше, вие преди това казахте на мен, който е нейния жена на неговия син каза, че в 18 години и моята баща и майка винаги имах уважение и обич, това взех. И моята майка Раджа Сахиб каза, че вашия дъщеря ще стане тук, че той каза, че тия как може да забрави на своите родители, че ако ще отнася към нея като своята дъщеря, той много обичаше на своите сънаха. Тя каза, че моя баща обичаше на Бога и на пророка и на халифите и обичаше на Корана и много обичаше на халифа и подчиняваше. Той беше много умен и добър човек беше. Неговият атрибут беше, че всеки месец, че свършеше Корана един път. Някакви роднини са пишат. Гледахме, че как Бог изпълнява неговите нужди. Той имаше много силна връзка с Бога. Един много успешен мисионер и мувалик беше. Имаше с халифа, това беше като пример. И за него може да казвам, че такава отношение, както кръв върви с сърцето, той беше такава връзка с халифа. В Пакистан четвъртия халиф прави на мен назряла. Тогава един необикновен един пример за подчинение гледах при него. Само това, че халифът Муси даде тази работа на мен и той подчиняваше на мен. Той беше един пример, подчиняваше и много малко гледаме такива хора в света. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца да продължават неговите добрини. Амин.
той имаше много атрибути и помагаше на бедните с тези мисионери, с които той работеше, техните нужди изпълняваше и винаги тях много мисионери написаха на мен. Освен това, джаназе има двама мъченици. Те не са мъченици заради джамата и нападнаха робите на техния магазин и пострелиха на тях, те станаха мъченици. Мубин Масай мъченик и синът на Махбуба Масай, Мухаммад Зуфрулlah Сахиб, синът на Лиакат Али Сахиб. 7 юли 2008 през деня 3 часа в Карачи, Бита Чок Чуранги индустриал и робите убиха на 3 Ахмади, Мубин Масай, Зуфрулlah Сахиб и Мухаммад Нусрат Сахиб. Те бяха ранени. Мубин Масай, Зуфрулlah Сахиб, те станаха мъченици. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Те дойдоха на техния магазин. За електроника беше този магазин. И стрелиха по тях. И така те станаха мъченици. Господин Мубин Масай, синът на Махбуба Сахиб, негово семейство, от неговото прадядо Чодри Алада Сахиб стана Ахмади през 1940 година. С големия брат Абдул Азиз Патвари той прави бед. След бед синовете станаха против него и той имаше едно отделно място в къща и неговото спане беше отделно, но с много търпение той имаше търпеше тези проблеми. Неговия дядо, господин Вали Мумса, беше против джамата. И Таулла Шар Бухари, който беше против на джамата, то беше неговия приятел. Когато Таулла Шар Бухари, когато каза думите на Кайде Азам, Кафре Азам и така той говори против, тогава неговия дядо изостави на него. И когато Индия и Пакистан разделиха и джамаат приселва и идва в Лахор, тогава той за приселването на Масих Мауд алейхи салам гледа. Той се обръща внимание към джамата и след Пакистан те приселваха в Навабша. Муслим Мауд Резер, когато отиде в Синд и неговия дядо, когато той гледа лицето на втория халиф, той каза, че това не е лицето на някой лъжлив човек. И правейки бед, той стана Ахмади. Мубин Масай учеше в бакалавър. Той беше 20 годишно момче. Мубин Масай беше много добро момче, търпелив и много добър и обичаше религията си. Мубин Масай спазваше 5 си молитви в дома. Той отнасяше се много добър начин. И работеше с джамата, също много работеше с джамата. И ако изоставяше своята работа за джамата, той имаше васият и неговата васият ще бъде прията. Той беше приятел на хората на Мухалла и всичките хвалиха на него. Мубин Масана, Мухаммад Зуфрулlah Сахиб, той беше от Вайчу брат. Той изостави баща Махбуба Сахиб, майка Амтулафи Сахиба, сестри Мубина Махбуб 23 години, Кинза Махбуб 16 годишна и брат Амин Ахмад 13 годишен. Той изостави друго мъченик Мухаммад Зуфрулlah Сахиб, синът на Лиакат Али Сахиб. Той имаше 3 куршуми в тялото си и раниха на него бъбраси, правиха операция. Имаше успех в операция, но след това пак, когато лекарите правиха втора операция, но през нощта той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В неговото семейство Ахмад Додия, него прадядо Гулам Дин Сахиб,
който зила Гурдаспур беше. И той беше от последовател на обещания Мусия алейхиссалам. Абдулазиз Патвари работеше при тях. Той дойде с него в Кадиян и се срещна с обещания Мусия алейхиссалам и прави бейт. Мохаммад Зуфрулlah Сахиб. Октомвр 1993 година той се ражда в Карачи. Много усмихваше, много добър момче беше. Винаги усмихваше и служеше в работа на джамата. В Худамул Ахмадия работеше. С благословението на Бога. Той беше муси. Той беше 25 годишно момче, който стана мъченик. Той изостави след себе си баща Лиакат Али, Насира Бегум Сева майка, 5 братия Джахат Ахмед, 33 годишен, Мансур Ахмед 31 година, Мустансар 28 годишен, Хафиз Мохаммад Усулат 24 годишен. И един Хафиз Нусрат, който беше ранен. Той също стана ранен неговия брат. Правиха негова операция, той е лекува негов, нека Бог да даде на неговия свършен лек и да вълечава тези хора в рая и да даде търпение на роднините им. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.